Писмо първо. Комитет за изкуство и култура, управление на кинематографията. Писмо номер 1365. 10.11.1967 година. Много бързо. До директора на студията за игрални филми тук. Във връзка с изпълнението на годишната производствена програма на студията и съответно срочното завършване на игралния филм «Кит» на режисьор-постановчика на филма, веднага след гледането му от изпълнителното бюро на Комитета за изкуство и култура, бяха дадени указания за следните належащите поправки, без които филмът не може е подчертано, не може да бъде пуснат на екран. Първо, да се съкрати сцената с майката на капитан Мерасчийски. Би трябвало да бъде Герджикалийски, Стоянка Мутафова. Да се премахне блеенето и мучението, което е крайно грубо и натуралистично. Трето, репликата на хан би трябвало да бъде за хан Аспарух да падне. Четвърто, вулгарната сцена в началническия кабинет да се съкрати. Пето, безвкусното показване на женската път, сигурно плът, в телефонната кабина, да се съкрати. Шесто, репликата на би трябвало сигурно да бъде репликата за Елисавета Гагарин и всякакви намици за антитези, социализъм, капитализъм да отпадне. Седмо, пародийното пеене на Мила Родина да се съкрати. Осмо, репликата, която произнася началника на рибната база Димитър Панов, аз и империализъм събарям да отпадне. Девето, да се съкрати до възможно най-големи размери образа на комсомолската секретарка. Жалко тук. Десето, да се редактира основно финалната реч на Парушев, артиста Георги Калуянчев. Режисьор-постановчикът следва незабавно да започне работа по поправките с оглед срочното завършване на филма и отчитането му. Сигурно главен директор на кинематографията, за жалост не се чете. Писмо второ. Много бързо. До директора на студия за игрални филми тук. Съобщаваме ви какви поправки следва да се направят в игралния филм «Кит». Първо, да се съкрати речта на Парушев, актьора Калуянчев, по телевизията. Отнася се само за кадъра, в който главата на Калуянчев се вижда на телевизионния екран. Второ, да се съкрати цялата реч на Калчо Калчев, актьора Димитър Панов, пред портрета на Парушев, на актьора Калуянчев. Зам началник управление В. Каракашев. Подпис. 2.12.1967 година. София.
Внимание. Тегливе! Тегливе, заплес! Внимателно, внимавай. Вах. Подай. Пети век. Преди или след Христа? Няма значение. Уникум! Има едни завеяни в София писатели или художници или палаци по тях. А един от киното постоянно иска да ме снима. Тебе? Мене. С нея? С нея. Стига де! Сега ще ме вижте мене. СБХ. Кой пак той тип? СОС? Не, той не мога да го прочита. 1967. Що ми морето почна да не лъже, пиши я бегала. Аз ми не гледа съдя! Какво хапи тук? Няма нищо. Риба! Къде? Къде риба? Къде? Къде? Дребна, ситна като маниста, но все пак риба. Една? Една ама риба. Риба ама цаца. Цаца ама риба. Риба ама цаца. Цаца ама риба. Риба ама цаца. Все пак това е победа над морето, другари. Риба! Риба. Сус. И какво ще съобщим на брега? Хванахме цаца. Пу! Ще съобщим, че сме хванали хамсия. Какво нередно има в това? Лежали ли сме? Пили ли сме? Поженили сме ходили? Поне това да бяхме правили. 40 дни и 40 нощи се борихме с морето като зверове. Така ли е? Така е. Седни, Михале. Така е. Друг изход няма. После, докато се приберем в базата, не може да ни улови хамсия. Лисо, прибери рибата. Прибери я, бе. Къде? Каптанската чения. Готово. Михале, дай на цигара. Дай. Само ти сърце си ми приятел, само ти не ще ми изневериш. И макар да си бедно и страдало, като мен сърце бъди. Не дей да страдаш, не дей да плачеш, не дей облива сърцето със сълзи. Не дей да плачеш, не дей да страдаш за една жена в света. Не дей да плачеш, не дей да страдаш, не дей да облива сърцето със сълзи. Не дей да плачеш, не дей да страдаш за една жена. Няма лъжа, риба!
Я виж какво има тук. Какво е това? Виж. Кой е това? Пълто. Какво пълто? Какво? Кожено. Си ли виждал кожено пълто, а? Виждал си. Като си виждал, дръжте. Момент. Моля. Харесва ли тя? Много хубаво пълто. Много хубаво пълто. Много хубаво. Да. Абе, нещо фасона не ми харесва. Фасона ли? Моля ти се, че това е най-модерното, нали? На боцман на жената казва. Колко му искат за него? 300. Колко? 300. Абе, ти... Знаеш ли, че цвета нещо не ми харесва? Пък е много рунтаво, бе. Какво значи да го върна, а? Няма как. Няма как, а? Значи за мене няма как. Щом като няма как, аз ще се намеря. Панче, чакай да ти обясня. Няма какво да чакам, моля. Чакай да ти обясня. Какъв смисъл има да чакам? Теофана, моля те! Я не ми кряскай, като си отидеш вкъщи, викай на жена си колкото си щеш. Митков. От взаимоспомагателната. Митков. Много те моля, бе, брат. 300 кинта. За лекарства. Западни. Пак, бе. Какво да правя, бе? Така е, като имаш болен вкъщи. Не, бе, не. Да, бе. Готово? Айде, ние с тебе после ще се видим, не? Видя ли? Нищо не пука, телефона пука. Извинявайте, другари началник. Риба, другари началник, риба! Чух! Хамсия! Около 30 кг хамсия! 30 кг хамсия. Голяма работа. Я се застреми. На морето дупка. Хамсия, но все пак риба. С хамсия план не се изпълнява. Като няма друга и хамсията минава за риба. 26. Хамсия около 30 кг. Около. Всичката ни работа около. Капитан на кораба Герджеклийски. Поне едричка ли е? Сигурно. Не знам. Не знам. Какво знаеш? Да щипиш момичета по кишетата. Иди питай. Ко стърчи сега тук? Мен главата ми пламнала. Той стърчи! Занков, едричка е. Да. Едричка е. Абе, едричка, дребничка, хамсия. И какво? Ще докладваме на другаря Петров 30 кг хамсия, а? Това обрано време ще се зарадва. Ага. Той така ще се зарадва, че ще ни лиши веднага от премиални. Вашата е лесна. Ви сте ергени. И ние си имаме свои грижи. Една заплата сме за мустаците. Казваш, едричка. Едричка е. Като скумрия. Като скумрия. Да. Скумрия по това време. Факт, макар и по това време. Всичко се случва. Оха, виж на мене какво ми се случи. Местата ограничени. Връзки от лъв нагоре. Лудница. Ела веднага. Верчето. Верчето, я. Абе, каза ми, ако не може музикалната, да види нещо сходно там. Я зоотехника, я счетоводство или какво да е там. Да. Разбира се. Ти си добре. Твоите са още малки. Аз пък си имам други грижи. Да? Няма какво да се грижиш още от сега.
Докато пораснат и комунизъм готов. Айде. Къде? Няма време, другари началник. Много работа. Така ще скумрия. Скумрия? Да. 300 килограма. Факт. Започваме солидно да изпълняваме плана, другари началник. Мике, къде ходиш? Слушай. Свържи ми веднага с Верчето, дъщерята. Бърз! Служебе, разбира се. Къде се забързва? Чакай малко. Бързам, другари Петров. Работа до гуша. Я ми подай там храната на рибата. Нашите деца, ако не влязат в университета, так кой ще влезе? Децата на Филан Кишиета, я? Скумрия? Скумрия, другари Петров. Отлично. Тъкмо на време. Само, че много малко Безанков. Плана... Но уловът продължава, другари Петров. Открит е пасаж от няколко хиляди тона. Чиста скумрия. И тогава да им минем за 3 тона. Може? Ами те момчетата от Одисей са много ербаб момчета. Те сигурно и се наловили. Може. Ще дам аз на тебе едно може. Другари Петров. И ти какво правиш тук, бе? Ами аз искам да... Я кажи на някой да приготви лимузината. Слушам. Скумрия. Я попрегледай тук нещо. Позабавлявай се малко. Ето това. Само 15 минути. Здрасти. Здрасти. Да запалим. Нямаме. Цигари не продаваме. Тогава ще запушим от моите. Мадам. Абе, моите, твоите, айде. Мерси не пуша. Американски. Казах ли? Съжале боку, мадам. После съжаленията. Айде, че не съм мел скоро. Години. На какво ни учат, бе? Хубави работи ни учат. Хубави работи ни учат. Абе ти, що ме подведи, бе? Как съм ви подвел? Не съм ви подвел. Аз като те попитах 2 пъти изрично, едричка ли ти, какво ми каза? Като скумрия. Аз казах, защото вие питахте. Аз съм записал Хамсия. Не ме интересува какво си записал. Интересува ме какво аз съм докладал на началника. И какво началника ще докладва на директора. И какво директора ще докладва на своя началник. И така нататък, и така нататък, и така нататък. Абе ти, какво искаш, бе? Те върна производство ли? Искам. Майче искаш. Другар началник. Да поправя дневника. И можеш и една рамка да... Другар началник. Да. Сега ти прощавам. За друг път да внимаваш. Знаеш с какъв взор те измъкнах мята? Знам. Само между нас да си остане. Да няма много... Гроб съм, другар Рязанков. Дай газ!
мамицата им мръсна. Мошенници. 4. Учели 1000 тона камъни, вместо рода. Неща. Кой това? Някъде в Родопите. За пари? За пари. Какво ще стане с държавата, ако започнем така да се надлъгваме? Те мене с родата, аз тях с рибата, ти мене с бензина. Ще идем на кино. Ще идем. А хубава земя. Рай. Така е. И поле широко за крадливо племе брег. Така е. Скумрия. 30 тона. 300 килограма. Великолепна черноморска скумрия. Не изпълняваме плана. Изведнъж... Какво правиш, ма? Кочо от колата ще ви натикам в морето с манивелата! Простаци! Регановска работа! Разровили шосетата, когато чужденците вече нахълтаха. План? Що не ми дадат на меня власт? План. План ли? План! Скумрия викаш, а? Скумрия е факт. Я кажи какво стана с Верчето. Пробуде ли я? Какво става? Нищо. Сега трябва да тичам по... Когато е за риба, телефоните ми ще струшат. А сега? Той е по чужбина, он е по... Крият се, бе. Крият се. Приятели. Гадове. Така е, другар началник. Така е, ма не е така. Сега да съм в София, не певица, ами не знам какво ще я да направя. Когато хората ми викаха горе, аз не, долу, при народа. Шаран. Нати сега народ. И тук не ти е зле, другар началник. После нашето време дава големи възможности. И с по-малки възможности, стига да умееш да използваш, имаш голяма възможност. Така е, ма... Разкарай се! Тима! Диви си шапката и да те няма. Гудбай. Началници много, шофьори малко. Провал! Поле! Марш! Не е изпълнен плана по обема и на общата продукция. Не е изпълнен планът за маринованата риба. Не е изпълнен планът за пушените риби, планът за мидите, планът за скаридите. Планът за консервите със специално предназначение. Неизпълнението идва от общото неизпълнение по обема на общата продукция. Изпълнен е само плана по разходите. Тук дори имаме едно значително преизпълнение. И то значително. И нищо не може да се направи. Нищо, другаре директор. Абсолютно. А на мене преди 10 дена знаеш какво ми каза? Какво ви каза? Ако до 10 дни, а днес е 10, не изпълниш плана, вземай си шапката и си отивай в шапкарницата. Сериозно? Друга директор! Победа! Победа над морето, друга директор! Паламут! Прекрасен черноморци паламут. Ей такъв. Да. Просто да ти е драго да го гледаш. Паламут и половина. Паламут, другар директор. Не си ли виждал паламут? Не риба, а рибище. Паламут и 3/4. Ето. Това е паламут. На снимката, ако не вярваш, на документите не вярваш ли? Ето, лично с подписа на Занков. За убиване! Честна дума. Паламут и 9/10. Ама ще речеш, не му е сезона. Че какво е сезона? Едно понятие. А паламут е факт. Ами хората разправят, че не знам в коя година уловили на 220 мили от брега речен шаран. Речен шаран в солена вода. Пилия! Всичко сме изплюскали. Ами, каприз на морето.
Леля се обади, иска риба. Риба ли? Ами, лелете като иска риба, и морето. Аз не съм рибак. Донеси плиска. С подписа на Занков, лично. Аз ти вярвам. Началник, който не вярва на подчинените си, да си взема шапката и да върви. Така е, и аз това викам. На здраве за победата. Честито. Честито. Хубаво е. Паламуто. 3 тона. И так му на време. Ще има и да насолим. Юлче, я молица, дай ми буквата Д. Делфин, Большия съветска енциклопедия. От голямата, а? Делфин няма. Някой го е задигнал. Не си ли доволен, че го докарахме до Паламут? Другари, директор. Абе, нали знаеш, че окото на началството се голямото гледа. Никога не се насища. Слушай, дали не може в калабалъка да се е замотало нещо по-едричко? Не може, другари, директор, не може. Виж, с Кумрия, Паламут не е голяма разлика, но... Абе, то що на Паламут и 3/4 кажи го, рече Делфин, а? То така е думата. Паламут, другари, не ми директор. се иска. Паламут. Не ми се Паламут. Щом не може, не може. Ама и уния там не вземат да уловят нещо по-едро. Сигурно само плюска. Паламут, другари, директор, за сега стига. Абе, аз с такива служители изпълнявам, преизпълнявам и ще преизпълнявам плана. Петров, я извикай главния инженер. Паламут, слушам. Че аз с мечки се преборвам, а той вземе си шапката. Да не я вземеш ти. Ти ли ще ме учиш мене как се лови риба в мътна вода, бе? Защото си имам цяла колекция водици, бе. Добре, де, шапкар съм бил. Ами ти? Ти пък кой си? Аз, Калчо Калчев, ти казвам, аз, че скоро и на тебе ще изпея жертва под ногти. Колкото и испански кит. Исландски. Но това няма значение. Няма значение. Другото е важно. Разбира се, другото. Кит. Къде е делфин, къде е кит? Слушай, ако от риба не разбираме, то от китови поне... Ние съобщаваме кит. Не, голям делфин. Добре, да ние съобщаваме на Порушев кит, но ще си знаем, че е много голям делфин. Колкото китче. Тоест малък кит, ясно? Ясно. Ами колко кила ще го пишем? Сега няма да го теглим на кантар, то... Верно, това да не е цаца, Не, това е кит, разбираш ли, кит? Разбираш ли каква перспектива разкриваш ти пред колектива и пред родината?
Няма ли го? Другаря Парушев. Такава бомба, а него го няма. Страстна. Кит, Черно море. Ама не е ли атомна? Каква е атомна? Кит. А ние помислихме, че вече започва. Кит, бе, Кит. Одисей е ловил кит в Черно море. Хайде, бе! Няма айде. Има кит. Ами сега какво ще го правим? Ще го показваме като кит Голиат. И все пак нижните тигри са опасни, горари! Що за анархия? Какъв кит? Цирка, Голиат. Ето го, телеграма от Калча. Ти защо до сега не ми докладва? Или трябва да научавам събитията по коридорите? Момент. Ама аз исках първоначалника. Аз какво съм? Изобщо, що се шлеете по коридорите? Работа ли нямате или плачете за съкращение? Ама ние искахме да ви зарадваме. Язък, дето си изпотрепахме. Те е реорганизацията. Сега, ако сме истински мъже, първо трябва да уведомим министъра, че китът е уловен под наше ръководство. Първо трябва да уведомим Парушев. Ти си малко се, нека стои у мене. Не. Всъщност важен е успех. Като дойде Парушев, ще му докладваме веднага. А сега да оглавим масите. Чекай, стоп. Я ми кажи едно морско животно с 3 букви, първата да е К. Добре, началник, кажи едно морско животно. Кон, морски кон. Кон. Не уйди се. Я, Чичо, ти ми кажи къде тук е вилата на Парушев. Ага. Она там. Мерси. Или чекай. Или па... она там. Бре, много се е застроило тук. Па гледат един от друг. Та са ние с братовчедо няма дека пасем. Вие ли пасете или кравата пасе? Добре, аз си одете, че го намерите. Ели това ви е работата. Верно, наистина се е застроил. Ти какво се правиш, че не знаеш? Нали цял месец работи, когато я строеше? Да, ама ако си спомняте, когато ние с вас прехвърляхме тухлите, тук беше пусто. Ето я! Червената, двуетажната! Кит, бе! Другарю Паруше! Другарю Паруше! Другарю Паруше! Парушев! Парушев! Так по тебе търсех. И аз те. Няма го. Хайде. Другарю началник! Другарю началник! Какво е? Кит, другарю началник! Кит! Затова ли си се разкракали? Само ми пъйте мряната. Видях го! Ама вече докараха ли го? Защо ще го докарат, бе? По телевизията го дадоха. Бял! Речната риба е най-хубава. Морската... нищо не струва. Айде, не наиграва къде. Значи, кога успяха? Капитализмът е една реклама само. Дай им сензации да правят. Змия май има клъвна. Ама какви капиталисти, бе, другарю началник?
Такива шарени. Куцаме в политпросветата, другарио, първи зам. Куцаме. Всички вестници писаха. Моля ви се, другар началник. Ще ви дам аз на вас едни китове. Я не ми ги показвайте, ба. Ами четете. Четете! Има науча аз вас в работно време. Едно, две, три. Раз, два, три! Добре, другари, по-скромно да се учим. Кит, а? На вас само сензации трябва. И на всичко отгоре сте тръгнали да държавен бензин да харчите. И да ми плащате рибата. Ама аз сега този бензин ще ви го лепна на задника. Его. И аз се вижда. Ама този не е този. Този е друг. Одисей уловил кит. Наш. Роден. Социалистически. Какво ми говори той човек? От китове. Абе, да не сте слънчасали, бе, хора. Китове. Ти им служи 50 на 100 шкарта, другаря началник. Хванали се едно тончево киче, а съобщават множествено число. Знам ги аз. Ти пък на всяко гърне ми родия. Изобщо, Генадиев, на тебе мед ти капе на сърцето да омаловажаваш успехите на нашето управление. Защо пък да ни са китове? Какво чудно има в това? В Сибир ни строиха ли она животно... как му беше името, дето било не знам си колко хиляди години и което след разравенето живяло не знам си колко хиляди часа. Да. Миналата година по течението на Темза ни влезе ли цяло стадо китове? Ами сега, Порейн, белия кит, който по телевизията целият свят видя. В Хималаите снежния човек. До потокното животно в английското езеро. Какво говорят всички тези факти? Питам аз. Но изглежда някои другари не четат достатъчно вестници. А как може да се управлява такова огромно предприятие като нашето, ако не сме всестранно запознати по всички въпроси, като добри специалисти? И после това, документ ли е тук или що? Редовен отчетен документ. Това е важното. Огледало за нашите успехи. Значи, без философстване. Ами дайте да направим тук едно екстрено заседание. Да видим какво ще правим с китови. Правилно. Другарио началник, аз ще направя едно смело предложение. Да приемем това наше съвещание за заседание на колегиума, предвид чрезвичайното положение, което създаде неочаквано кита. Да. Не знам дали е съвсем... Няма време за заекване. Който е съгласен с предложението на другаря Иванов, моля да гласува. Въздържали се? Против? Приема се, другари. Приема се единогласно. Извинявайте, нищо, другари, нищо! Когато сме с кит в ръцете, нищо не може да ни излезе на среща. Да, другари. След мен, напред! Значи решаваме първо да се изпрати една поздравителна радиограма до екипажа на Одисей и другите звена. Второ, да уредим един фестивал на китовите, т.е. китофестивал, в който да се види нагледно успехите на нашето управление. Предлагам за председател на журито другаря Паруш. Момент. Мерси. Не.
ще обсъдим. Давайте предложение сега. Давайте, другари. Да се напечата един сборник песни за кита. И да засидаме едно бурканче маса от кита в един обелиск, за да могат потомци ни правилно да съдят за героичните дела на малка България. Браво. Да се оставят две бурканчета за показната витрина. Правилно, това за витрината е чудесно. Не, за витрината е много по-интересно. Стига! Да се предупреди директора на рибния комбинат. Да не вземат да му пробутат някой морско куче вместо кит. Защото той е... Защото е бив шапкар. Иванов, без персонално обиди. Аз по-добре от тебе знам кой е той, кой си ти, кой съм аз. Възхвала на риба кит. Аз възпявам с тази тържествена ода колективният ни труд упорит по повод залавянето на специалната порода черноморска риба кит. И като вен се хвалим, улова себе си и други, нека имаме винаги предвид, че необхватни са на другаря началник Парушев заслугите за появата в наши води на този кит. Браво! Другари, да запеем! Верно бе! Морските бунтежи, вълните корабрежи, пълно празни мрежи и с песничка една. Как весело и вещо, от нищо правим нещо, и пеем знамена. Как весело и вещо, от нищо правим нещо, и пеем знамена. Честито! Здраве. А ти се страхуваш и като лалугер. Ти си мъж и половина. С тебе човек не може да пропадне. Имах намерение да те накажа, дето ме подведе, ама... Айде, ней се. От мене да мине, а? Човек, който слуша началството си, няма да пропадне. Да. Кита. Ти другар началник. Няма бе. Има китове. На коя страница другар началник? Това вече е ваша грижа. Но ми се струва, че работата на вашия вестник е преди всичко да отговаря на задачите, които поставя кита. На първа. Нали ти казах, аз не разбирам от вестник, но разбирам от риба и китове. Слушай този, за вечерното издание трябва да направим една подборка от изказвания на народни заслужили, ударници, лауреати, предимно рабочий клас и едно интервю с виден наш ихтолог. Действай. Ще действам. Иванов. Да, другар началник. Изготвил съм едно предложение за създаване на китобойна флотилия. Виж го там, прегледай го, но ми се струва, че час по-скоро трябва да го внесем в министерството. Ако искат тези икономистите, нека фърлят едно око. Разбира се, другар началник, но не е ли малко рано? Вижте интересните хора. Как рано? Или искаш китовите да излезат покрай брега и да погнат чужденките, курортистите? Пойте са. Не опониде на празно. Ти си един такъв аз. Действай. Действам, другаро Парушев? Действам. В тези тесни рамки на управление Българа-Римска армия просто се задушавам. Попов. Запайте, другар началник. Направил съм едно предложение за преименуването на управлението ни в Министерство по китове. Действай. Стига само да не се възпротивят. Какво възбе? Какво възи ти, бе? Че това по своето значение се равнява на първия български локомотив. Действай! Действам. Отивам да действам, другар началник. Действайте! Министър! Професор Бостанджийски, имам голяма молба към вас. С ходатайства не се занимавам, извън служебно време. Аз не съм студент, другаре професор. Аз съм от редакцията на Рибен зов. Идвам във връзка с кита. Вие какво ще кажете по този въпрос? Какъв кит? Кит в Черно море, другаре професор. Голямата победа. В Черно море кит? Да. Това е мит. Това е мит. Я си мет на опашката. Да.
А вие какво ще кажете? Ами аз го видях, с очите си Видяхте го видях. го, браво, да, по това се телевизията. иска. Ето очевидец, другари, Видяла го е на бабин дяд. Той е изкукуригал старец професор Бостанджийски. Категорично отхвърля кита. А ти що си се хванал с изкукуригали старци, шаран такъв? Я вземи някой млад човек, който в името на науката е готов на всичко. Защото в противен случай ще те пратя в Добруджа, да си гледаш поливното земеделие. Ясно ли е? Ясно. Ясно, другаря началник. Да. Мерси. А запознати ли са други учени с случая? Мисля, че без мое знание професор... Бостанджийски. Да, но той, базирайки се на някакъв съветски учен, оспорва. Професорът има много здраве от кита. А що се отнася до съветският учен, Нипович? Той своя определител не казва, че в Черно море има китове, но не казва и, че няма. Следователно. Ама разбира се, точно това се иска от вас. Моля. Фауната и флората на Черно море. Въпреки, че не е разнообразна, не е изключена диалектическа. Чудесно. Мисля, че стана сносен коментар. Какво говорите? Благодаря ви. Ще разчитаме на вас и в бъдеще. Аз трябва да ви благодаря. Знаете, аз съм организирал научна експедиция по Черно море. Да. Пари, екипировка и прочие, а все още нямам научна задача. Знаете ли какво значи това? Между впрочем, мисля, че от кита би станала чудесна дисертация. Разбира се. За нашите успехи. На здраве, Марси. Кога да намина към редакцията? Веднага пущам бележка за максимума. Касата работи непрекъснато, но пари обикновено има в началото на месеца. Значи, все едно, че държите реч пред публика. Гледате хората право в очите, спокойно, овладяно, въобще матро. Някакви въпроси? Спокойно, бе, младеж. Не ме за първи път. Чудесно. Значи 30 секунди започваме, нали? Да. Драги зрители, може би вече сте научили историческата новина, която с невероятна бързина облетя необятните простори на нашето отечество. По този знаменателен повод ние поканихме в нашето студио един от главните виновници, така да се каже, може би най-главният. Началникът на Централното управление на Българ Рибс Кермит Юнион, другарят Парушев. Щом като има кит, трябва да има вода къде да плува. Правилно, другари, директор. Драги зрители и зрителки, този кит, благодарение усилията на нашата няма абсолютно никакво значение дали има кит или няма. По-важното е да повярват, че има. Но нали рано или късно истината ще се разбере. Но ще бъде твърде късно. Ами ако наистина ни отпуснат средства за китобойна флотилия? Не само да ни отпуснат. Ами главате ще вие тая флотилия, бе? Или ще лови с нея почта? Ако ни отпуснат пари, ти преди всичко краката ми ще целуваш. Банката нямаме никакви авари. С тези средства ще изплатим минимума на рибарите. Защото иначе до година 300 метра около комбината чорав работник няма да намериш. После? После лесно отказваме се от флотилията, като нецелесъобразна и неефективна. И после ти отиваш в затвора. Да, и после ти ми носиш цигари. Не, и после? После не искам да те тревожа, но ако се стигне до там, твоя подпис или по телеграмата. Другарки, другари, това не са голословни приказки, другари, защото аз съм сигурен, че ще може в най-близко време ние да дадем обещание. Гледай. Началник. Значи верно е. Браво, другия директор. Занков. Ама как на своя глава, другари Петров? Аз за една нищо и никаква скумрия ви докладах. Вероятно някой друг. Или може би друг
Да, честна дума, другарю Занко. Та аз ако на вас не кажа на кого... Ей, много обичам цвета. Водете ме направо да видя това чудовище. Да го погаля по немирите му муцо. На драго сърце, другарю началник, но няма си какво. Одисей още в открито море. Искайте един катер от военните. С военните напоследък нещо не сме добре. И едва ли ще ни дадат. Помолете ги от мое име лично. Парушев кажи. Ясно, ясно, другарю началник. Само, че то такова понеже... С катера се заемам аз. Вие сте сега изморен, не е да почините малко вилата на комбината. Нищо ми няма, здрав съм като бик. А утре, живот и здрави, ще отскочим и до Одисей. Той сега е тежък, няма къде да избяга. Друзья, аз мисля да уважим желанието на нашите домакини, а? Да. Правилно, другарю началник. Ние сме техни пленници. Само, че наредете да се вземат всички мерки по съхраняването. Съгласен. Но имайте предвид това, което казва нашата наука. Защото без наука социализъм не се прави. Да. Браво. Пошли! Хайде да пиш на ракия си. Не пия ракия. Име боза пи така. Имам разстройство. Пи каквото искаш, бе, човек съм. Хайде, че. Който и да чука няма да отваряш, аз съм гроб. А там е чисти. Господи, моля те, бе. Одисей! Капитан Герджиклийски? Насреща е началник Булгар Рибскар Мит Юнион. Парушев. Пише заповед. По данни на самолетното разузнаване, на нашето бе, да. В квадрант Ъ. Намиращ се на 34 градуса и 28 минути източна дължина и 23 градуса и 22 минути северна ширина, се появил огромен пасаж риба. Заповядвам да се отправите в указания район и незабавно да отпочнете улов. Други заповеди, включително на директора на комбината и на главния инженер и прочее, да не се изпълняват. Край! Как беше, другар инженер? Отлично. Ама вие много бързи, като връбчетата. Слушай, Знам. Нито съм ви виждал, нито съм ви чувал. Гроб! Ако Одисей поиска връзка с Парушев или с директора, само чрез мене, ясно? Моля ви се, хайде да пием по едно. Слушай. Ама аз черпя. Абе, мене главата ми се замаяла, той за черпени мисли. Ние, комсомолците, искаме да поемем шефство над кита. Това добре. Да, но той не ни дава. Слага прът в комсомолската ни колесница. А вие какъв сте такъв комсомол, когато не можете с един директор да се преборите? Я вас, мен. Ще се преборим, другарю Парушев. Ще се преборим и то на живот и смърт. Само чакаме да ни дадете указания. Указания. Аз да не съм слънце навсякъде да огрея. Самоинициатива трябва, моето момиче. Самоинициатива. Но ние ви чакаме като месия, другарю Парушев. Абе, вие какво сте се залепили за мен като опашка? За това ли ме доведох тук? Поразтъпчете се, бе, хора. Абе, вижте това ума. Влезте във връзка с масите. Окажете помощ на място. Хайде, вървете. Хайде, отивайте. Действайте. Хайде, вървете. А ти лас мен. Парушев иска да върви на кораба. Ами и аз искам много работи, ама никой не ми дава. Бъди спокоен ти. Ама ти как ни се сети да му вземеш от частниците малко риба, бе? Цял рибен комбинат сме, рибка нямаме. И това съм се сетил, ето попчета. Я повтори това, което ми каза, да го чуе директора. Ама аз вече ви го казах. Абе, ти ми го каза, ама повтори го, бе. Не стига сме повтаряли все едно и също нещо, другарю началник. Нали ви казах? Комсомола иска да поеме шефство над кита. Чули, бе. Другарю началник. Ама те много искат. То така и баба знае. Нека да си уловят един кит
па да си му поема честито. Така не бива да се разсъждава, другари директор. На младежта не бива да се пречи. Трябва да се помага. Всячески. Сине Матевич, слушай, този... Да. Какво става с катера? Вашето име е магическо за военните. С бензина не го дадоха и риба. Викам, не, ние сме пълни с риба. Реко те, не! Вика, за другаря Парушев, той е наш човек. Какво знаете вие? Само, че работата внезапно се осложни. Одисей открил цял пасаж китове и се отдалечил на 400 мили от брега. Цял пасаж ли? Видяхте ли, другари директор, защо не бил да се пречи на младежта? Опита на Одисей ще трябва да се разпространи по всички кораби. Ето къде може да помогне младежта. Защото китовите няма да чакат Одисея. Ето една почетна задача за вас, другарко. Заемете се, действайте. Ще се заемем, другаре началник. Ще внедрим опита на Одисей сред всички кораби. Добре. Момент, другаре Парушев. Катера развива само 8 мили в час, което значи да плуваме цяла вечност. Освен това и прогнозата не е много обещаваща. Няма смисъл да рискуваме с тази черупка вашия ценен живот. Слушай, този нашия живот не принадлежи нам. Да, но какво има толкова да му се гледа? Аз оня ден бях там. Кит като кит, нещо особено. Риба. Риба само, че голяма. Голяма колкото кит. Абе, кит като китава разправяш, защото ще го видял. И аз искам да го видя. Да му се порадвам. Да го погаля по немирната му мутринка. Чакайте, другаре началник. Ами той кита няма къде да избяга. Вързан ни е в кърпа. Ами, я да помислим какво да го правим сега. Да го пушим ли, да го консервираме ли, чирус ли, какво? Абе, вие сте луди хора, бе! Чирус от кита ще правят. Няма ли скумрия за това? Как да няма скумрия, колкото искате, задръстени сме даже. Ами тогава, слушай, да не са го нарязали. Не са, държат го цял в лед. Внимавайте, защото китът не е само кит. Кита е, както казах по телевизията, се явява като законен, реален завършек на нашите успехи. Абе, по-рано не смеях да изляза по улицата, бе. А сега уважение, разширение, просперитет, авторитет. Ей, това е кита. Слушай, този... Нижерен Делчев. Делчев, яма свържи по радиото с кораба Одисей. Какво? Алло? Една минута и ще имате връзката, само че по другия телефон трябва. Радиослужбата? Главният инженер е насреща. Свържи незабавно другаря Парушев с Одисей. Не, момент. Значи проектът с флотилията ще стане, а? Моите проекти винаги се осъществяват, моите очи. Вие само повече китови ме дайте. Ще ви дадем, другаре началник. Да? Ще ви дадем. Готово, другаря Парушев. Ало! Ало! Одисей! Ало! Он не може да каже, че няма Ало! Какво става? Никой не се обажда. Чакай, къде ще? Абе, отивам по работа. Ало! Абе, хабе, чакай, бе, къде какво? Ало! Какво става тук? Ало! Парушев е на телефона. Капитан Герджиклийски. Капитан Герджиклийски слуша. Да. Аз съм де. Абе, аз съм де. Не можал да ми познае гласа. Изменил се, казва. От вълнение, от радост. От името на Централно управление на Болгар Риб Скармит Юнион поздравлявам целият колектив за богатия улов. И специално капитан Герджиклийски. Благодаря. Моряшко благодаря. Екипажа съм представил за награда. Заповядвам до идването ви в базата китът да се запази цял. Слушай, да не го сушите за чирус, да го държите в лед. Заповядвам, уловът на китове да продължи всеобхватно. Открихме голям пасаж, все едри, големи китове. Главният инженер лично видя първия. Сигурно ви е докладвал вече. Само китове ще ловите. Дребна риба не ми трябва. Отлично. Молодци. Другаре началник, директорът свърши. Кой му разреши? Стой! Войчо, какво се стана? Стига царевала, не съм умрял. Добре ли се чуваше? Не можа да ми познае гласа по телефона. От вълнение. Директор Ишко направи от вълнение. На негово място и аз бих направил същото, но място за тревоги няма. Наистина ли са уловили кит? На тебе не може да се обуди. Като нямаше кит, щеше да умре, сега като има припада. Другари, после ще припадаме. Морето гръмжи от китови, ами тук... Ами дайте да видим да се заем с задачите, тук на брега. Значи истина.
Другари Парушев, кажете му, вие лично говорихте с капитана ми. Стичай да съобщиш на нея си цел уловили кит. Вижте какво, другари директор. С подобни съмнения и колебания далеч не може да се отиде. Ама... Така не може да се ръководи. Мъчиш, когато говоря аз. Дайте, впрочем, всички по местата си, да бъдем достойни за героичните дела на нашите другари. Наш Митю още от малък много обичаше морето. Като дете просто не можех да го къпа. Все искаше да плува в коритото. Другите деца чупат джамове, а той ми носи парченцата, да съм ги залепила. Дете. Научи се да чете още от предучилищна възраст. И предимно четеше книги за морето. И предимно четеше за биографията на адмирал Нелсън. Но аз му думам. Остави ги, викам, тия експлоататори проклети. Учи се, викам, ти от нашите. И тогава той започна да чете за адмирал Ушаков и за бунта крайцера Надежда. Наред млякото съм го закърмила и с народна песен. И все му пеех: Димитър ги ми товари. Полека ще ме изкоравиш, бре! Но когато подрасна, никога няма да го видиш пиян зарян, както някои други. Но веднъж го запряха. Отивам в участъка, не ме пускат. Майката му викам: бре, как така може да не ме пускате? Но жандари, майка, признават ли? Достатъчно! Бабо Стойне, така те искам до вечера на събранието. Браво, бабо Стойне, така те искам до вечера на тържеството. Каква съм ти, баба, аз на тебе, бре? Ти не виж, че си по-дрът от мен. Другари! Българската майка не само е раждала герои, но и имала чувство за хумор. Ей, това най-много ми харесва, браво! Какво имам? Хумор и сатира! Море, една секира. Виолери! Виолета! Хайде! Портрета ми хареса, добре. Тук да се закрепи зал, защото веднъж както си говорих и припаднах. Ама дете спокойни, другари началник. Взети са специални мерки. Това е добре. Извинявам се. Абе, има етапи, ще ги накажа. Ще ги накажа, другари. Извинявам се. От мен е достатъчно. Обърнете се към домакин. Обърнете се към главния инженер. Запушете тая дупка там. Тия работи. Китовите. Айде, махайте. Ще я запушим. Додайте. Мерси. Моят първи въпрос е: от каква порода е нашият кит? Балянос, мискетис, мистицетус или одоотоцетис? Моля? Мистицетус. Мистицетус, да. А колко е дълъг? 46 метра, 72 сантиметра и няколко милиметра, но това вече не може. А колко тежи? 10 тона, но може да е и повече. На кораба няма кантар, тежестта му се изчислява по квадратурата. Квадратура. А каква гръдна обиколка има? 298 сантиметра. Аха, мерси. Не е ли малка при тази тежина? А, не, той е от тънките китове. А дали зъбите във стойно се равняват на... Равняват се. На слоновата кост? Да. А ще бъдете ли така добър да ни опишете обстановката, в която е уловен? Може. С какво е убит? Ами той е с... Харпун или въдица? Ефенди, бубалък дишмир кекми. Мъжки, разбира се. Моята колежка от Ню Трибун Станент Млад пита в кой квадрант е хванат нашия екип. Това е въпрос на малко по-особен разговор. Заповядайте, моля ви се, качете се горе, моля.
момиче? Сега аз съм, бе. Това го напече слънцето мое. Каква е тази нова мода от тебе? На хален свят са това. Журналистите рекоха ги подплаши. Какво си се гриминирал, бе? Изкара ми акъла. Тихо, другари, тихо! Няма как. Щом сме уловили кит, трябва интервюта да даваме. Да сме умислили на времето. Сега за нас всяка минута е равна на век. Китът поставя пред нас нови и много отговорни задачи. Събитията напират, другари. Ето затова ние трябва да се окажем на висота. Първо, с радост трябва да ви съобща, че на традицията ще присъства кой, другари? Кой? Министъра. Ами сега? Така че да направим един кратък преглед на подготовката. Има думата директора. Другаря Калчо Калчо. Ама... Я не шеткай. Какво е? Какво смигаш, бе? Какъв преглед ще правиш, когато няма никакъв кит? Ема задай, же. Какво казахте, другарио директор? А това какво е? Иванов, дай телеграмата. Веселяци. Весели веселяци. Скри документ. Абе, дайте да говорим за друго сега. Стига сме говорили за работа. Никакъв кит няма. Делфин има. Кита той го измисли. И делфин няма. Делфина пък директора го измисли. Добре, няма. Паламут поне има ли? Чакай, че му е гъдел. Паламут има. Петров. Паламут, всъщност... Паламут... А може би има скумри, а? Скумри има. Ето Занков да... Занков. Карай, Занков. Занков! Ей! Да! Трябва началник, аз ще ви кажа истината. Има хамсия. Благодаря ви, другари, за хубавата шега. Само жалко, че го няма капитан Гирджиклийски, да се посмее той. Той е тук. Къде? Ето го. Цял пасаж китове. Нали аз по телефонът ето казах. Шапката, а? Остави поне кокала! Това е най-доброто решение, да се отървем от него. Другарю Парушев, не дайте, спрете! Кому ни оставите? Мили приятели, другари, граждани, лъжи се до едно време. Разбирате ли вие каква каша забъркахте? Мошенници! Измамници! По съд за държавна измама! Всичките! Затвора! То по-добре, че днес се разкри истината, другарио началник. Представете ли си какво ще да бъде, ако бе се разкрила утре? Вместо да се паникьосваме и хабим излишни нерви, най-добре е сериозно да обмислим създалото се положение. Да отложим посрещането с 2-3 дена, а пък после, каквото Сабя покаже. А защо не внесем един кит чрез Кореком, другарио началник? А? От перото за китопойната флотилия. Кой каквато каша е дробил, да се е сърба. Аз си имам документ.
Ако разрешите да отбележа, другаро началник, кашата не е само наша. Аз тебе специално в кучи заднишата натикам. Инженер. Фантазиор. После се разправяме. Да мине огъня. Махни той, че дърве. Еврика, измислих. Предлагам да потопим Одисей, а заедно с него и Кита. Друг изход няма. И на лакомидия финита ест. Империалист. Какво никой няма да загубя, само ще спечелиме. Вие само ми разрешете. Колко зрив ще трябва? 500 килограма. Толкова ще стигнат. Не може ли без рив? Ще инсценираме катастрофа. Ще го пробием, ще го оставим да си потъне. Никой нищо няма да научи. Другаре Парушев, аз имам друго предложение. Изобщо да не потопяваме кораба, а да го преименуваме от Одисей на Омир. А само ще кажем, че е потопен. Да. По този начин ще спестим средства. Това е положението, друга началник. Значи, Кит няма. Няма. Другари, ръководители, Кит има. Всички знаят, че Кит има. Кит трябва да има и Кит ще има. Точно така. Смешници. Негодни за една сносна лъжа. Ние ще посрещаме не Кита, а китоловците. А Кита ще дойде, когато му дойде времето. А? Инженер. Абре да продължим. Нещо ново за отбелязване, другари Парушев. Спокойно. Събитията се развиват съгласно предварително разработения план. Друго няма. Днес да не е 1 май, бе? 1 май мина ми. Да не е 9 септември. Да знаеш, другар капитан, всичко това е заради хамсията. Пахлива ли пък за една хамсия, чак такава дандания да вдига? Не бе, това е заради 40 дни поси молитва. Следващия ваяш, ако не изпълним плана, по-добре да идем 2000 левги под морето. 20 000. Няма значение. Трай да. Нямаше нужда да ръкна хамсийка. Хайде, хайде сме на трибуната. Благодарим ви за чудния подарък. Махни той, чека. Другари, в историята на нашия риболов с златни букви ще бъде записано името на капитан. Видя ли какво стана? Капитан Димитър Гирджиклийски. Ура за капитан Гирджиклийски! Случайна ли е тая победа, другарки и другари? От освобождението на България са изминали едва 90 години. Но какво са те от гледище на китоловните епохи?
Нищо не са. А кита ни поставя сред напредналите народи и издига нашата мощ. Какво представлява един кит, другари? Един кит, нарязан на парчета, с дължина колкото и нас помрия, представлява 265 000 бройки скумрии. А за Палмуда, пардон, не за Палмуда, искам да кажа за Тироза, да не говоря вече. Другарки, Българо-римска union не достигнати до сега успехи. Ако сравним тези скромни цифри, срам, другари! Национален срам! Другарки, още моя прадядо не е могъл и да мечтае за китове, защото не съм бил роден аз, Парушев. И защото тогава не е имал кит, или ако е имал кит, той бил колкото пръста ми, или не, колкото малки ми пръст, или не, колкото ей това стълбце. Аз, Парушев, обещавам през 2000-та година, твои студента да ги студенти, аз учи, обидволът е пивелко, е пасов карбон, азуриш? Честито!